при вас. И днес искам да си поговорим за това как да харчите вашите парички и къде да инвестирате. След като ги похарчите за различни неща, вие не можете да си ги върнете обратно. Следователно, трябва да харчите пари за това, което е най-важно за вас. В зависимост от това, как ги харчите тези парички, това може да е загуба или може да ви донесе добра възвръщаемост. Например, когато харчите пари за знания, това може да ви направи по-умни, по-интелигентни, по-просфериращи. Нали така? Като цяло, начинът по който харчите парите си, допринася за качеството на живота, който вие живеете. Харченето на пари е част от това, което правим ежедневно. Но е и по-важно да ги харчим за неща с по-голяма възвръщаемост. Някои от тях са по-важни от други, поради което днешното видео, днешната публикация има за цел да разгледа областите от живота ни, за които е по-полезно да харчим парички. Импулсивното купуване никога не е добър начин за харчене на пари. Ако сте се чудили кои са най-добрите неща, за които да харчите парички, вие сте на правилното место тук, при мен, при нас, в нашия канал Успех с Антоанета. Не пропускайте да си отбележите точките, споделени в това съдържание, във вашия списък с вашите важни неща за вас. Чувствайте се свободни да го харесате, споделите това съдържание, което ние споделяме с вас и с вашите приятели, на които вие държите и те да се възползват от това видео. И вас ви очаква и една бонус точка, ако гледате това видео до края. И така, 5 области от живота ви, в които трябва да инвестирате парите си. Инвестирайте във вашето здраве! Вашата имунна система може да се подобри само когато инвестирате в здравето си. Ако имате цялото богатство на света, но здравето ви е влошено, ще бъде предизвикателство да му се радвате. В каквото и да планирате да инвестирате парите си, уверете се, че първо, вашето здраве е на първо място в списъка ви с вашите цели, особено тази година, 2023 година. В момента, ако не сте в добро здраве, трябва да вземете мерки и да се уверите, че ще го подобрите. Ако не направите нищо за здравето си, то може да се влоши. Най-важното е, че ако сте в едно прекрасно добро здраве, трябва да направите всичко, което можете и е по вашите сили, за да поддържате тази форма. Имайте здравословна диета и редовен режим на сън. Минимум 7 часа. Можете да стигнете до там, че да имате само една годишна среща с лекар, за да оцените здравословното си състояние. Инвестирайте в любимите си хора. Вашите близки са тези, които винаги са до вас. Те трябва да се радват на хубавите неща в живота ви. Когато купувате подаръци на любимите си хора, те са щастливи и ще се възхитят от любовта, която вие споделите с тях. Можете да купите нови дрехи за семейството си от време на време или да ги заведете да гледате хубав филм, театър. Когато сте щедри, това ще ви направи по-щастлив човек. Не е нужно да разбивате банката, преди да направите подарък на любим човек. Когато купувате подарък, вашите мисли са най-важни. Инвестирайте в здравословна храна. Сигурно често сте чували, ти си това, което ядеш. Тогава, защо не инвестирате в избора си на храна? Здравословното хранене е един от най-лесните начини за поддържане на добро здраве. Много сложни здравословни състояния могат да бъдат предотвратени, ако се храните добре. Когато се храните балансирано, ще бъде по-лесно да поддържате здравословно тегло. Физически и психически ще бъдете по-добре, когато се храните правилно. Инвестирайте времето и парите си в приготвянето на здравословна храна вкъщи. Също така е важно да се намали консумацията на преработени храни. Те съдържат толкова много добавки, овкусители и консерванти. Следващата ми точка – инвестирайте в много добри книги.
Не хранете само тялото си, забравяйки ума си. Качеството на вашите мисли може да се определи от информацията, до която имате достъп. Харченето на пари за книги е от съществено значение, защото винаги си заслужава да инвестирате в най-добрите книги. Книгите са едно от най-големите богатства, които можете да имате. Много успяли хора са стигнали до върха в своята област, благодарение на времето и парите, които те са инвестирали в четене на книги. Инвестирайте в членство в фитнес зала или поне отделяйте 10 минути на ден да инвестирате във вашето здраве, във вашата фигура. По-лесно е да поддържате форма, когато плащате за месечно членство в фитнес залата. Това е така, защото ще искате да получите резултат за похарчените си пари. Ако искате да се чувствате по-добре и по-здрави, по-добре е да помислите за упражнения. Когато поддържате форма, ще ви бъде трудно да надавате вашето тегло. Физическата активност ще ви помогне да изгорите повече калории. Редовното посещение на фитнес е от съществено значение за доброто ви здраве. Освен това, ако се надявате да предотвратите високо кръвно налягане, по-добре е да се занимавате с повече физически дейности. И така, моя бонус, защото останахте с мен до края на това видео. Изплатете дълговете си, преди да започнем да инвестираме. Задлъжнелите хора трудно спестяват и успяват да водят добър живот. Има много финансови стратегии, които като най-важната включва изплащането на вашите дългове. Ако имате дълг, трябва да го изплатите възможно най-скоро. Животът има толкова много недостатъци, когато имате дълг. Ето защо е важно да го изплатите възможно най-бързо. Вашите финанси не могат да бъдат най-добрата си форма, ако се борите с дългове, защото те поглъщат голяма част от всичките ви приходи. Ако искате финансова свобода, направете планове за изплащането на дългове. Не е нужно да правите всичко наведнъж, но една стъпка напред ще ви приближи до постигането на целта ви. И така, искам да ви кажа, следващата стъпка е инвестиране на фондовия пазар или инвестиране в имот. Когато изплатите дълговите си, вече може да мислите за инвестиране на фондовия пазар. И тук накрая искам да кажа, някои хора харчат парите си, за да се измъкнат от задачи, които не искат да правят. Например, да наемат почистваща услуга или помощник, който върши домакинските задължения в къщата. Всяка част от живота ни е от съществено значение. Би било полезно, ако се научите как да инвестирате в неща, които ще ви направят щастливи, изпълнени с енергия и вдъхновение. Освен това, не забравяйте да създадете спестовна сметка на фона на всичкото, което се случва около вас. Спестовната сметка е жизненно важна, защото ви помага да се покрижете за неочаквани разходи, които биха могли да възникнат в бъдеще. Това може да ви помогне да се предпазите от дългове и всички форми на финансови затруднения. Можете да се опитвате да спестявате ежедневно, като намалите парите си изразходвани за хранителни стоки. Да предположим, че това видео ви хареса. Покажете ни, като коментирате в секцията отдолу. Вие в кои области харчите парички най-много? Къде инвестирате? Също така, не забравяйте да споделите с мен. Имате ли спестовна сметка? Имате ли сметка за инвестиране? Колко книги четете на седмица, на месец, на година? Колко парички харчите на месец? Успявате ли да зарадвате любимите си хора? И така, наистина искам да ви кажа колко е важно да помислим за здравето си. Ето защо аз поех новия си бизнес за Кънген вода, защото искам да правя хората щастливи. Защото ако ние пием водата е живот, ако ние пием хубавата вода, храним се добре, спортуваме, мислим къде харчим паричките си, обичаме любимите си хора около нас и вече съм щастлива, удовлетворена да инвестирам на фондовия пазар или да инвестирам в имот. Така че всичко е свързано, но се започва от здравето, щастието и успехите пристигат. И така, това беше от мен. Надявам се, че ви хареса.
Очаквам вашите коментари и съвсем доскоро, живи и здрави!